малките клопета и може да стига, характерен за пороната глава. Тази глава вече се среща все по-рядко. Широка предница, задница, типичен остър косъм, много добре развити канини, изключително големи. Втората кучка също много добър представител на пороната. Тя отстъпва с малко по-мек косъм, но също е много добро животно, без видими недостатъци. И третата кучка Нора, също типичен представител на пороната. Окончателното класиране в този клас ветерани мъжки. На първо място куче Балабан. Това е едно работно куче, много типичен представител, с прав остър косъм, с елипоидната киновидна глава и много добре развити канини. Аз поне скоро не съм виждал толкова големи кучки зъби. Добри движения в ринга. А на второ място е куче Нечо. Един типичен молос. Това е молосивният тип на нашите кучета, с много здрава костна система, с къс врат, с много интересния меч цвято си тяло. Но не ми харесаха движението на кучета. Затова е на второ място. На трето място куче Оран, също един типичен молос, с много добри движения, много здрава костна система, добре заявен, отстъпва на другите кучета по твърдост на коса, например. Кучетата, които носят най-много ген в себе си и най-много всичко това, което го харесва кучета. Дългата козина, изметнатите настрани крайници, късия формат, навъртяната опашка и така нататък. Приключва съдействието в момента от този клас. Така, на първо място кучка Тафина. Една черновница, много типичен представител, с типичната глава за възрастта си, с добра развита костна система, добро поведение в ринга. Първо, честита победа. Защо точно Каракачанка? Ами, редица причини. Едната е, аз гледах овце преди години, там вече голямата ми любов към тая порода. Цял живот съм имал кучета, но когато направих първи контакт с тази порода, ми остана до животно. Гаранция ще умра с тия кучета. От колко години гледате тази порода? Повече, как бързо лети времето, значи на 15 години вече се занимавам с тази порода. Кое поред куче е това? Колко имате? В момента са 10, но кое поред? Тя математиката ми е слаба в случая. Наградата първа ли е? Нейната да? Нейната, да, е ясно, че е първа. Трета изложба взима първо място. На трета поредна изложба взима първо място. С какво се отличава тази порода? Първо, че е българска. Значи ние трябва да се ценим нашинското. Тая порода Светлин достатъчно дълго говори по въпроса, сега да му взимам думата, но
нашите диди с традиционното овцевъдство, това е бил постоянния съратник и приятел и другар в живота и най-вече си е вършил работата прекрасно. А трудно ли се гледа? Не. Изключително непретенциозно куче. И на храна, и на грижи, и на космена покривка. Почти няма нужда от нещо като съвременните декоративни породи, които там прически, специални храни и т.н. Тук няма. Това е примитивно куче. Само храна и вода му е достатъчно. Много благодарим. Само вашето име. Пеню се казвам от Казанлък. Това е. Чувствително победители. В подрастващи, това е от 7 до 9 месеца. Обикновено той е на 7 е. Сега е на 7 месеца. Кучето се казва Ферхан, мъжко куче. Баща му също е мой, майките са мои. Коя награда поред е това? Ами втора. Това му е втора изложба с втора награда. Доста перспективно куче в един по-рядък цвят. Да, много интересен цвят. Жълт цвят при каракичанските кучета. Има много хубава пигментация, защото обикновено този цвят е с по-различна носна гъба. Тук е много добре пигментиран черно устните. И така, баща му е мой и взе го с доста усилия от така, добри хора от село Мугла. И така, родовско куче. Много интересно, доста различно от цялата изложба и смятам, че има добър потенциал. А този цвят, майката, бащата, такъв цвят ли? Бащата е такъв цвят. Той е малко по-натам. Ще го видим в класа открит мъжки после. От колко време се занимавате с каракачански кучета и въобще какво е различното при тях? Любовта ми към породата е от 7 години вече. Преди 7 години си взех първото каракачанско куче и вече имам доста повече от едно. Това е едно уникално животно, вероятно всеки стопанин така би казал за своето куче, но това, което ме привлече в тази порода е това, първото, че това е наша българска порода, която се е изковала тук в нашите географски ширини. Изключително уравновесени животни са, много привързани към семейството, към стопанина, много верни, безкомпромисни пазачи са, защото в днешно време виждате, че животните все повече изчезват и ги гледат повечето хора от предназначението им към стада, минават за охрана на различни видове имоти. Но са много интелигентни, взимат си сами решенията. С деца лесно ли съжителство? Ами аз имам малка дъщеря, която буквално израсна с тях. Първото куче, когато го взех, тя беше на 4 месеца и подраствайки се учеше буквално да ходи на едното куче, леко се подпираше. Така че са много подходящи за деца, необходимо е просто да израсне с семейството от малко. Лесно ли се дресират? Не. Иска твърда ръка, когато кучетата са малки, малко по-строго, с повече възпитание, защото са едри животни и човек трябва да може да ги спира, да може просто да знаят кой е алфата и да му се подчиняват. Това е много важно. Но иначе веднъж свикнали с семейството, кучето обиква всички. Не е като повечето породи да се привърза само към един човек от семейството. Напротив, той е привързан много към абсолютно всички от семейството и би ги защитил при всяки обстоятелства.